теб първо. И здравейте, потребителен в Бокс 7, аз съм Манячето и с мен е Скитлер. Здрасти. Сколт Райдер. Да. Аре, кай, че си там горе, аз сега ги пускам. Качи се бързо, качи се. Аре, почвам да ще ги от тук. Аз ще ги от тук, бой тук. Аре, слизи долу да се бия. Слизи долу. Не мога да пусна ръчката. Аз се пушим се попал. Бе да сме яли животни! Нападаха на всички мене, Леле, И ще изглежда с кожен сет енчантмент. О, енчантмент? Аз съм на малко пръчка. Аз не. Чай се взема. Има ли още? Цял хол има, бе? Аре, давай. Пусна ми енчантмента лопата. Ще си изчупва мишката от сетане. Леле, сетане на малко вече. На мен не ми е мръдно. Те ми ще убият. Аре, Взел съм Брадвер Фиш, още лопата Efficiency 2. Мането вътре са 20 бега. Си взел ялката. Аз си взел плател. Дали не сме луни? Аре, давай ти се бий с тях. Бия се. Почти не останаха. Аре, цъкай ги пак. Чакай, че тия малко така ме избутват. Спами ръчката. Сега ще Аз го... пламя ръчката да яка. Хилп! Избукнах се. Аре, бе, животни гади. Аре, качи си тука горе. Аз съм горе. И аз съм горе. Аз ще мръвам. Аз взех ябълка. Успя ябълката. Не е чакай, аз не съм си взел още Legendary ябълката. Аз съм взял на ти ябълка. Аз си я пазя за скъща. Взех всякакъв след това. Аз взех енчантмент лук. Аз енчантмент лук пауър. Не, свалиха ме много. Аз ям обикновените. Аз на 5, на 4. Тия са силни.
Аз ще ги държа. Тук до мене. 3 Аз сърца. обикаля малко, сърцата не ми се оправят. Аз си взех Legendary ябълка. Изяме, ти колко имаш такива, бе? Една, само една. Хелпи! Не мога, тия не може да стават. Идвам. Бързо. Аре, слизай всичко живо, мене гони. Аз съм вътре. Омаха. Аз почти се заредих. Аз съм финаха. Аре! Оставаха много. Виж го. Не! Аз не мога да повярвам! Аз не мога да повярвам! Виж, Пъти. виж каква каска ми падна от зомбитата. Виж каква каска ми падна. Мале! И виж, Мен виж са ми бутушки. падали. И виж, Я? виж бутушки ми паднаха. Мен също ми пара да правя 4, обаче на гръдник. Мале! И... Аз се Това беше... Не, чай сега ще покажем спауна. Идвам. Това тук е спауна. Това тук отгоре, като сте на човечето. И си гледа как ще се колко ви е. Готино какво? Тук качвате се, биете се с лъкове, стреляте. What the fuck? Бъгнал ми се човечето, да. Трябва да си го оправя. Идвам при тебе горе на кулата. Така мога да се видите, тук слизате долу и се къцкате. Тук това също не съм го довършил. Трябва да го довърша. Да, има War PvP също. War PvP. Ето тук на War PvP, след тази червената линийка, Redstone лентата да го кажем, може да чупим. Грифарите се радват за това. Тук има честове, ама тя, значи това чести, това са дроп честове. И може да оставиш теми вътре. Може да ги отварите, да си оставят теми вътре. Първо сега тук оставам буклуците и някой може да си ги вземат. Значи лъка Power 2 не трябваше да го оставяш там. Не ми дропнат скелет. Добре. Някой ако ги видиш, ще им се изкефи на тия игри. Това е евент. Аре, PvP става. Но... На мене сефа ще ми се щупи, да? Нищо. И моя. Аре, хареса. Попрещам. Идвам. Леле, само аз цифра в сървъра. Сега малко аз като си легнеш в сървъра, цяло ще си играе сам. I can't hurt you. Зомбитата ще се правят зомби парти. Ние сме от един клан, бе, я чаваме. Да. Аре, къде си, две? То не спря ме бива. На мене ми се щупи някаква част, аз обродя. Не мисля, че и на мене. Не се щупило нищо на тебе. Ти не си честен, бе. Да. Я изчакай само да си... Мене ме убиха скелетите. Какво искаш? Тези скелетите ме бият, ти ме биеш. Ела да ти ги дам и... И аз умрях. Да, видях.
What the fuck? Къде ми е меч? Къде ти е меча, бе? Знаеш ли всички тук неща? Нали Крипър гръмна и ме уби? Ето ти тук. Опа. Взимай! Само меч след твоят ти меч. Тя работи са на геймът. На геймът. Виж, целите сме стрели. И това беше от мен. Айде, чао, бибокс.